разстояние и хукнах с колата, обикалям този мол. Слушайте, две приказки за мол. Внимавайте, какво ще чуйте се. Една журналистка отива и се залепя за един... Тефтеровски Никола да се запише. Записваме те, няма. Чуете сега разговора. Слушайте, искате ли да чуете един интервю на една журналистка с един издател, мощен, на книги издател. И пита, господин Еди, кой си, аз не му запомних името. Вие какво купихте за подарък на вашите хора? Какво да купи? Книги. Ама чакай сега. Книги, той е издател. Ами, каза, виж какво. Аз не съм викал от тези, където отиват в мола, влизат в мола и изпитват тръпки на радост и щастие, че виждат пред себе си банани по 50 стотинки. Те изпитват върховно щастие. А пък книга да дадеш, ти да продадеш, той е издател на книги, тапака, който и надали дава пари за книги, те му ги подаряват другите издателства. Но каза, че те са тапанари, които са, там ще се избият в мола, там има, падат, стават, грабят. Видяли по 50 стотинки. Моля. По 50 стотинки банани и аз грабвам 2 връзки по 3 банана. Абе не бе, то по 3, моля, по 3. И отивам, ти не можеш да вървиш на касата. Трябва да минеш през кантаря. И настои с кантаря и като видях, че носят 2 връзки по 3 банана, взе 3 и ги хвърли в един кашон и дам, на една камара. Викам, какво правиш бе, що ми взема? Нямаш право да вземаш повече от 3 банана. Ама аз за какво стоя на тази опашка? Аз за какво се блъскам тук и улових моите 3, дет ми ги дава да ги взема и аз и тях захвърлих и се заминах. Ти имаш ли представа да отида аз с тръпките на този дет, казва, че сме изпитвали, че аз ще му пикая на 50 стотинки банани, да стоя на тези опашки на той. Абе няма 50 бе, по 1 лев бе. Не бяха ли по 60 стотинки? Абе как бе, ти даже не си гледал... Аз мисля, че са по 60 стотинки. Глупости. По 1 лев. Още по-зле. И дават по 1 връзка да вземеш. Не 3 банана, 5-6 банана на връзка и толкова. Добре де, какво му правя? Мене той, че пуснали по 60 стотинки банани, като ти дават да купиш само 3. Стигате, как 3 бе? А колко? Моята връзка беше 2 по 3. 2 бяха. Те откъснати и аз ги улових 2 по 3. Моите пък 6. Твоите, ама те значи на едно място ще. Да. Значи ти си спечелила, че са вързани на едно място, а моите, и тя ги улови и ги хвърли. И сега той не е ли срамотия? Да бягам аз да се натискам на опашки, на народ, на всичко. Часове загубих извътре. За да купя... Какви опашки бе?